Здравейте на всички! Днес ще представя нова уредба на ЖВЦ GT. Уредба според мен, която има най-ниския бас. Възможно да има и друга, но аз лично съм продал няколко вече. И тази ми се струва с най-сериозния бас. Значи тя е от серията на GigaTube. Тази система, където е отгоре на тон колоните бас рефлекса. Изведен е по различен начин за самите баси. И по някакъв начин се филтрира вътре звука и излиза много по-мек от стандартния бас рефлекс. Даже ще ви покажа отвътре, ако може да се види така или не може, че всъщност да, ето тук се вижда, че самия бас рефлекс отвътре е с вата. Първо да огледаме състоянието, което смятам, че е важно за всички от вас. Така, колоната е трилентова с високи, среди и 7,5 инча субвуфер вграден вътре дълбоко, както се вижда, с акустична преграда, която създава допълнителната ниска честота и резонанс, който се получава. Това е състоянието. Няма проблеми по самата уредба. Не е очукана. Сега ще огледаме и ръбовете. Ето това е GigaTube за това, което ви споменах по-рано. Така, а моделът, който днес снимаме, е MX-GT91R. Така, всичко по нея работи. Това, което може днес да пробваме с вас е примерно диск, защото поради липса на касетка ще се задоволим само с диск. И радио, нали, евентуално. Така, значи уредбата, най-голямото копче. Искам да покажа, нали, както при доста голяма част от уредбите, по-стари, се износва и знаете, самият потенциометър създава проблеми при увеличаване или намаляване. При този няма проблеми, както се вижда. Така. Следващия потенциометър, който е за системата на звука, за басовете, нали, субвуфера. Ще опитам да демонстрирам, не знам дали ще се види в самото видео. Това е разликата. Така, ще върта от тук. Това е на 1, 2, 3, 4. Се надявам, че звука се чува добре. Вземем дистанционното. Сменим някоя друга песничка.
Не знам как се чува, но басът е много сериозен. Имайки се предвид размер на самата уредба и говорителите и кутиите, нали, които са направени като обем, е много сериозно. Лично на мене много ми харесва баса, нисък е. Пустим едно парче с повечко така, че се чува много яко. Това е за уредбата. Тук вече, както се вижда, FM, AUX, нали, ако се ползва изход към уредба, в смисъл iPhone, компютър или някакъв друг източник на звук. Искам да отбележа, както се вижда на самия дисплей. Не е износен, копчета не са износени. Изтъркани, нали, натискани и така. Самите копчета не са износени за увеличаване и за намаляване, нали, имайки предвид, че ако се е ползвал ръчно, знаете как е. Това е състоянието и оригиналната момент само така. Видим дали ще се види. Да, ето е уредбата GT91R. Това е оригиналното дистанционно. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако имате интереси и въпроси, потърсете ме на Skype Куфара 2000. Благодаря ви.